Анимация на български. Джими! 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 Какво? Бързо ставай, закъсняваме! Не ми се става. Няма какво да направим, ставай бързо! Добре, хубаво. Джими, не помниш ли какво ми каза? Да, наистина. И чакай, че забравих. Джими, разсънвай се вече. Добре. Вече съм готова. Нека да тръгваме. Добре, хайде. Джими, ето за това ти казах, защото по-бързо, защото виж колко много хора има пред нас. Какво да направя? Изчакай тук. Извинявайте, господи, защото се забавихме, обаче имахме проблем. Добре, но се постаравайте друг път да не закъснявате, защото няма да имате час. Да, добре. Извинявайте отново. Няма проблем за сега, но втори път да не се повтаря. Добре. Какво става? Те скара, каза да не се повтаря втори път. Ще се постараем. Първият клиент да идва тук. Така, госпожо, аз искам прическа с дълга коса. И да, добре, отивай тогава. Добре. Готова съм. Добре, изчезвай. Довиждане. Следващият клиент да минава. Здравейте, аз искам да си променя прическата, защото ще хода на рожден ден и ще се направя като тя се изчерпала вече. Третата ще се направя. Така ще си направя втората прическа. Да, добре, не давай толкова много подробности. Добре, извинете. Тези деца не знам вече. Чао. Следващия клиент да минава, защото вече нямам нерви да се занимавам с такива като вас. Добре, ето идваме. Аз ще искам третата прическа. Добре, ама ако не се е черпала.
Аз съм готова. А който иска, може пак да минава тук, защото вече такова. Добре, аз отговарям, не ти. Айде. Довиждане. Довиждане. И до нови срещи. Оф, ужас. Следващите да минават по-бързо. Казах ви вече. Няма да какво. Покана ли чакате? Да, добре, извинете. Ма какво само ми се извинявате? Вие, че закъснехте, че имате претенции. Ами няма така да стане. Закъснявате, а стоите така. Знаете вече? Да, добре, госпожо, извинете, случило се. Да, добре. Така, госпожо, аз ти искам втората прическа. Заминавай. Аз те чакам. Добре, Джими. А ти какво чакаш? Защо си тук? Изчаквам братовчет ми, защото си тръгваме заедно, госпожи, като не знаете защо викате. Оф, хубаво. Аз ще искам третата прическа да си направиш. Ма, госпожо, аз избирам, не вие. Ама казах ти. Ама, госпожо, няма да стане така. Добре, шегувах се. Ама, госпожо, какво се шегувате? Вие тук сте дошли да работите, а не да се шегувате. Само ако клиента не е против. Добре, извинете. Няма проблем. Аз ще искам третата прическа, както вие казахте, защото ми харесва. Ето, аз ти казах. Хубаво. Хайде, Джими, тръгвай. Довиждане! Довиждане, деца. И се постарявайте другия път да не закъснявате, защото няма да имате час вече записан. Това да си го имате на предвид. Да, добре. Довиждане. Довиждане.
Здравей, Джордж! Здрасти, Уилиам! Как така дойде? Ето така, с първия път дойдох, обаче не стана нещо. Здрасти, Малчо! Здрасти, Джесика! Как си? Добре съм, ти как си? И аз така. Дойдохме да ви питаме дали искате да излезнеме. Много ясно. Добре, нека да потребваме, да не бавим толкова много време, защото няма да имаме. Окей, аз съм съгласна. И аз съм съгласен. И аз... Нека да потегляме. Айде, Мачо. Айде ти. Вижте какво е хубаво тук! Да, брутално е. Нека да седнем, защото другите клиенти може да вземат местата. Бързо, да дижаме! Така, ще поръчам... Аз ще поръчам нещо за жената, а вие седнете. Ти седни тук, ако може. Май не може. По-добре лате да седнем там. За всички да има място и да сме почти на едно и също място. Окей. Една минутка само. Какво ще желаете? Аз ще желая ето това. Добре, моля сервирайте си го на масата. Да, господин сър. Какво направи? Опа, аз без да искам. Госпожо, няма проблем. Спокойно. Сервирайте си го тук. Ето ви една пичица. Аз сядам. Да си похапна. На кой е тази шапка? Моя! Челата са на Уилиам. Следващия, моля. Бързо, ела тук. Веднага ела тук. Идвам, господин сър. Защо има толкова паника? Спокойно. Защото така. И ние не знаем. Добре. Аз ще искам, ако може да ми нарежете рибата. Ако не можете, ще взема нещо друго. Но и да ми я изпечете. Да, разбира се. Така да се. Заповядай. Благодаря много. Лек ден. Лек ден и на теб.
И на теб. Следващите, моля. Здравейте, уважаеми. Здравей, уважаеми. Аз ще искам само да поразгледам. Ще искам едно раче. И ако може да ми го спечете. Разбира се, сър. О, ето гениална идея. Аз ще си взема, обаче ще си взема и някакво повече. Ами супер. Ще чакаме вас и тогава ще ядем. Добре. Добре. Благодаря ви много. Нали може да седна тук? Да, разбира се, това място е за клиенти. Благодаря ви много. Моля, следващите. И аз ще искам едно раче и ще си взема едно плоче, но само първо да взема рачето и тогава. Така, моля, изпечете ми го. Разбира се. Така. Аз след това искам на микроволновата. Да, разбира се. И искам малко сос да ми сложите. Отгоре. Добре. Така сега премествам в микроволновата. Ако може. Съжалявам, но мен микроволновата ви не работи. О, да, наистина, съжаляваме. Няма проблем, и така става, и така го обичам. Добре, само ми сложете малко, ми го наречете, ми сложете малко домато сос. Добре, готово. Това са всичките клиенти, да знаете. Да, добре, тогава може да си починем на Уилиам. И ти ли се казваш Уилиам? Да, чудесно! И той се казва Уилиам. Госпожи, извинявайте много, че ви такова притеснявам, но аз исках една питка и едно лимонче. Да, няма проблем. Заповядайте. Ами аз вече се изядох и лимонче ще искам. Това. Довиждане. Довиждане. Съм тук. Нека да хапваме. Чудесно е. Госпожи, може да хода до туалетна? Да, разбира се. Нали, плаща ли се? Защото аз не знам в този магазин. Не се плаща. Добре. Така. Нека да хапвам аз риба. Божествена е! Ама много благодарим! Благодарим!
още така. Уникат. Често. Само ще натърча. Божествено е. Много е киса, много моля, нещо да ми дадете за вода. Веднага. Ето сега изчакайте. Сега. Само ако намерим вода, защото не знам дали ще намерим. Заповядай. Благодаря ви много, вие все едно ме спасите. Няма проблем, случва се, вие не трябваше да го изядете целия наведнъж. Но няма проблем. Хайде да си отиваме всеки по къщите, защото вече съм уморен. Хайде, аз съм съгласна. Yes. Довиждане, приятели, до скоро, до нови срещи. Довиждане. И се абонирайте за на Емили анимации канала, защото горкови. Шегувам се, абонирайте се за канала и напишете в коментарите дали искате още такива видеоклипове. Също така харесайте всичките видеа и ме последвайте в социалните мрежи и така. И аз има да кажа нещо. Също така ще има и други видеа, тя ми каза. Ще има и други видеа, затова се абонирайте за канала и цъкнете камбанката, за да може да ви излизат новите видеа на Емили анимации. И така, сега тя ще ви каже нещо, Емили. Така, приятели, това също отзад са моите най-добри приятели. Така, съжалявам, защото това клипче може да го направя само на български, а на английски няма да мога. Затова ще има и други видеа и на английски ще има, за да може и другите хора от други държави и градове да разберат какво говорим. И сега ви казваме довиждане и до скоро с новите ни видеа. Довиждане, приятели!